доста хора, аз съм Шатъл и днеска се завършваме с едно ЦСЧ, картата на която ще играе Мираж. Не съм, както ви казах вчера, аз съм сигурен, но не съм кой знае колко добър. Защото 5 месеца не съм играл в CS и на някаква степен се губи скила. Да, това е общо взето. Тук само пафаре. Общо взето, сега в момента Марто го няма между другото. Имаше да учи момчето. Аз имах време да си науча. Преди да... Взем малко да видите ноутколо. Отправете да видите. Мале колко съм слаб. Нереално също. О, майко. Тука ни пръснаха. Дедпул. Направо. Видяхме страхотна глава от друга страна. Да цъкнем такива компетитивчик, колкото да има. Не снима нещо. Оу, тук е ноускопа, не се... Че ли сама, че тук е? Трагичен съм, аз ви казах Дедпул за втори път купи. О, тук трети път умираме. Жив съм, бе! Ще ни очаква да бъдем сериозно. Ооо, бавен съм. Много. Но за гравката между другото никога не си купувам нищо, защото винаги има по земята. Пошариме какво ни. Ооо, тук колко зле. Вече си изнервям колко съм слаб. Да, и целта е да снимем загрявката, беше да удължа какво, защото и без това много малко повече ще ми гледат. А вчера между другото има 2 лайка на клипа, умедете. 2 лайка и 1 дизлайк, но важно е, че има 2 лайка. Опа, тук виждаме страхотен мис. И глава. Да видим дали ще има. Имаше найф. И добре, започваме матча. Ще се надявам да дам най-доброто от себе си. Hi guys. Дай продължаваме да слушаме ретардите как говорят. Hi guys. Hi guys. Хорошо, hey guys. Ето казах. Hello. Сега ни казах ти къде е хуй име. Обаче ние като едни истински съотборници ще отидем. А между другото приеми донейти на нож. Мисля, ако някой иска да трейдне нож с мене. Да казвам. Guys, come. Тук дабл кил виждаме от моя страна. Да. Мияре плантвите, вие сте с бомбата, какво на мен ми казвате плант? Неразбрани хора. Сигурно единичките какви са ретарди. Ма така е, като не игра 5 месеца е така. Найс. 5 месеца. И са. Ще цъкаме с сигурно единици. Я ви имам. Траш. Вече се дразваме. Опа, чайде да купим я нека. Нямаме пари. Да, между другото и... Не знам какво да си купувам в CS-а. След всеки път различни неща си купувам. Тук е един флаш професионал. Мале, как го мисля. Колко трагичен флаш беше това. Don't shoot! Професионален флаш.
cijel svijet. Убиха ме като куче. Оу, и то го убиха. Бате, помислих си готова, че. Добре, за втори рунд сме MVP-та, надяваме се да сме до края MVP-нца. Така, най-съм добър с снайпера, най-базикно с тъмбича. А между другото никога не си печелил на Мираж. Тая карта им чуш, че е поръкалната за мен. След това пък за някой си е събрал парички за... Даваме още един. Чакаме. Още един. Малко рискован беше този скок. Чекваме тук да няма някой, който да иска нашата смърт. One meet. Виждате, че не съм... такова продето. Найс. За така те. А сега купиме нещо тук. Гранати да имаме. Пиромани. Едно пистолетче да си имам. Зикупа да имам. Сега ще обаче ще сменим малко тактиката, че му писна на колонато и ще ходим малко на бето. Повече телевизор, колко обичам да го чупа, леле. Обаче тук виждаме, че на Ато става на нещо страшно. What? Чекаме, опа, некой ни стреля. Он ни стреля. О, видяхме. Обаче може да се малко не с него. Е, тук леки тук ще влезе. Kill him, come! Да, първи. Втори. Найс. One more. Аз знам го това прът къде. А, видя го. Мит. Аз е от тук, ще дойдеме. Леца. Той е там. Не. Аз просто... просто чудесно го направих. Какви са тия... с SSG-та? Come with me on B. Така сега ще ходим пак на бек. Окей. Там виждаме Deadpool. Играме с Deadpool. И Филак. Това е като Филак. А нашия отбор гледаме аз, който съм най-добрия фатбой. Това между другото търсих някакви картинки да си сложа и го намерих то джигитайц. Найс. Просто много ме пише. Смърни ме ретарци. Как се застана пред мен? Е, това е несериозно, какъв то смог да е един фърт са. Те искат да ме убият. Е, много съм дебел. Верно. Муквай. Си плантваме бомбата. И веднага знаем откъде ще ни дойдат. Има два варианта. Так. И ето. Казвам. One more. И ето. Тук не сме MVP, обаче взехме кил, чакаме. Също кил чака е важен. Трябва да има кил. Let's go. Оф, let's go. И let's go. Психолога, къде си искам да писам? Та
че сте ми мейтс, не означава, че ми казвате какво да правя. I go away to fake them. Тука, тука. Слушайте моя English very good. Гледайте са, плаша. Оооооо, тука ми е. Много зле. Изтривам си тези са, бъде. Трагично. Тука виждаме ки от граната. Е, тапак. Вие го представите. Раш. Тука ще виждаме позор. Позорен рунд за нас. Това е, братле. Няма. Много зле. И тука нашия АВП изпомира, защото е много добър АВИС. О, той е много добър. We lose that round. Така, тука губиме рундарката, защото не го напрекат хората. Още един кил. Не го е срам. Трима уби, четвъртия не успе. А това е, защото не внимава, като служата в училище му каза. Бъди внимателен, не дай да ръшваш би. Той не е. Не е госпожа. Аз ще си ръшвам, къде си искам. И са видяхте ли какво стана? Видяхте. Дай ходим малко ейто. Да видим, че предния път не убиха. Забарихме го как изглежда. То смок, не знам дали е ефективен. Смоквам нещо. What? Видяхте ли тоя флашбенг как ми стана бело? Оу. А е план и леко се правиш са. Еее, катаки. Крайс, 1B. Мене ако питаш не е 1. А са 2 или 3. Беги да мина. Е, че ето тук да му гръмна. Нема да гърмите и. Ей, то са на пето, знаеш ли къде са? Найс. One more. Опа. Опа, ще се върваме. О, о, опа. Найс, че. Това пак е рунд за нас и отбор. Добре, тук ще видим май бърза победа. О, сега ще ви покажа скиловете ми са на пето. Да видите къс съм добър, радът е ист. А, я дайте да направим едно графит. А, видяхте ли какъв е год? Не, защото... Guys, don't call sir. Ох, топа. Ко се прече, знае английски. А, видяхте ли късно слапа в английски. Айде, бързо. Е, тя какво направиха, защото така? Rush. Rush. Russian. Rushki. Русиски. А, между другото, аз уча норвежки на норвежки, руски, като език е русиски. Или нещо такова беше. Айде, тук ще видим бързата. Ама, тук са двама. О май, кам, идиот! Опа, виждаме тима реве. Тима се разрева. Но няма как. CS без някой да реве, няма как. Това е все едно. Все. CS без някой да реве е все едно. Зацъкаш лига без руснаци. Видяхте колко съм слушал. Не ми покара муфи. Guys, rush A. Guys, fuck off. Тук виждаме професионален смок. Мале, така върна професионален смок. Съм убил. Вземи. Аха, заслепих ли те, му? Guys, ace. Само клиер не е. Само клиер не е, бати, капаният ти.
third. Ale ti topili sebe z těchto. No, perfekten. Týmaný. Ale bez disku je udarit takové. Asi ukazu. Bez disku. Da vidíme tu pro playa. Ova te... You can do this. Koliko prosto... Oh, koliko prosto... Ga, sam misle če je vreme da za... Ej, ja se evo peli si za ljubo. A sam novo prozo... Ništo! Сега ще ви покажа про плея с АВП. То. Добър. Просто про плея. Гледа. Са, тука, тука. Важното е да скачим ето тука. От тука, тука. От тука, така. И скопваме. И гледайте. И докато са скопнали, аз влизам. Цак, цак и няма никой. Видяхте ли? Про плей. Guys, come here. Опа, то го видя. Уоооо, то искаше му убие. А ти го бе, но съм слаб на тази игра, бе, бати ретардо съм, няма да игра повече. Ебет си как ви. Аре, по-бърже, че ще ми убие. Ето, ако му бре, аз съм мала. Мале. Мале. Локни, бе. И дефюзът е такова. Займи млакни, бе. Are you really? Е, това не мога. Найс! Тук ще ме много обрече. Найс, найс. Това ще нема да дефу. Пум! Ние бяхме преценили всичко, аз нарочно умрях първи, за да... О, той е рунт съм дарил две оръжия. Но ми кефи. Винаги си пускам превода на български, защото ме кефи как превеж. Няма как без Елс. Така аз резко спаднах. Но сега ще видите този рунд. Абе защо винаги ходим, а той е писан и е. Следващия рунд сме бъл. О, фейк смок. Тук фърлям една флашка. Don't shoot. Гледай сега професионален плей. А добре, то как знаеш къде съм, бе? Гати нещастника. Just wait. Хай. Тук видяхме добрата заблуда на нашия отбор. Как заблудиха другия тим. Обаче другия тим продължава да бъде заблуден. Нашия приятел си пази бомбата. What the fuck are you? What the fuck? What the fuck, човек? Скорпион, но! Виждаме кой иска да щупи... Айде, ти е дефу знам. Идиот! Еее, тука сега почнахме и се излагаме, момчета. Айде се стегнем. Сега кошек. О! И това е най-доброто лъжа. You fucking hear you. Тука псувните... Are you dumb or what? Тука псувните са на ниво. Браш, ей! О, я да играем мозг шах. Гледайте ли са? Така, цак. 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 И тук хикса. Виждате ли? Знай га си рад. Сега ще видите какъв съм про плеер с... С джито. Какъв е? А, някой ме бие. Опа! Хит. Come guys, I need help. Come A. О, тук умирам. А че не. А, виждате ли какви сме? Go plan. Заедно сме, ние с този пичага знаме какво правим. Тук видяхме някой да подскача, опа. Не ме би. Не. Ааа, зуби ме. Видяхте ли? Видяхте ли? Колко е гаден то? Как ме уби?
А ние какво взехме рутли? Ей, хвърлих си пиштак. Що си хвърлих пиштак? Ми барите пиштак, вземем пиштака. Вземем, къде тръгнахме, те ще му пръснат. Глица. Пам! Перфектен декой. Нашия отбор са решили да не следвам. Тук смолфам. Абе, я вземи тази граната, бе. Guys, I need help. Guys, I need help. Аз много държава тук. То ме знаеш и къде съм. Аз го знаеш, защото го познавам. Писна ми то. Two stairs. One B. Bet sign you. Видяхте ли? Аз съм го научил така да бият тия глави. О, братле, тук го. Аре, бих го. Добре. То умре. А то не знае. What are you doing? Yes, what are you doing? Are you mentally slow or what? Това ми е любими играч. Видяхте ли какво направя? Видяхте ли как ги фейкне, като гледаш към стената, а? То това беше тактиката, просто моите тъпи са отборници не реагират. А така. Като гледаш към стената, никой не те вижда. Nice play. Шшш, be quiet. Тук молим нашия отбор да бъде тих, защото нашият добър и мил съотборник няма да ги чуе. Лошите врагове. А то глупав ли е? То глупав ли е? То е нещастен. Взимам си думите назад. Айде! Опа, некои изяде 7 дни. Да му е жив и здрав, отче наш. 7 дневен. Добре, сега, видяхте ли, че със СЖ-то ги пръсвам? Rush A, be quick, guy. Топа. Be too quick, бе, филмар. То е само от СЖ-то по цел ден. Цак! Видяхте ли какъв съм добър, бе, фейс? Цак! Той умре. О май... Шшш, тихо. Виснахме. Оп! Заспа. Скорпион, плант. Don't plant in small... Некой зад нас е. Тихо сега. Пази ме бомбарата. Видехме готово. Къде ще дойдеш? Цак! Цак! А то... Яхте ли? Главата. Но, и те се сутират. Ооо... Аз губих, не гледайте. Не. Take AVP. Please. Какво AVP е, вижте какво ги правя с SSG-то, бе. SSG Master, моля ми звъннете на телефон. 087773453. Който разбрал. Или на имейл... Лангалонгалангалонг... Тук веднага гледаме за АВП-ист. Опа! То ни уби тук. Базикам се. Аре, мъжага ли си? Ей, показа се. Аре, покажи се пак. Опа, не успе. Тук виждаме неговите приятели, които ще се опитат да ни пръснат. А ние се измъкваме лекичко, като повода. И ги причакваме тук с голямо удоволствие, щом те имат желанието да умрат. Опа, сега ще ви покажа едно тайно скривалище. Цак. Обаче виждаме, че нашия отбор нещо не върви. Don't jump. Щю. Влизаме им резко. Kill. Някой се опитава да не гръмне. Че няма да успе, какво се получи? Left. Не! Видяхте ли? Това не сте го видяли. Се направим, че не е ставало. Nice. Сега ще го убият отзад.
А, то как ще знава? Ще ти дойде и... Мале, то направо го приспа. Видяхте ли го това? Тук обаче ще има малко смяна на позициите, поради факта, че сме направили 5 на 10 рунда. Слушайте са, 9 плюс 6, 15. 15 делено на 3, колко е? 5. 5. Какво има 5? Аз в джоба. Станахте ли базикчето? Така да започнем малко по-сериозно с играта на CS. Опа. Некой искаше да се сърен. Сега ще видите какъв съм добър АВП и с пистолет. Why it's zero? Why it's zero? Zero P. Come here. О, ей. Знам гей. Ти са лоши хора. Чакай, абе, момчета, какво са правите? Абе, то умира, бе. Атолис, не са ли Атол? Не знам къде са, ама умира. Ето си го помислих от други бори, се оплъжи. А! Дали това ще победи? О, гледайте са. Туф, туф, туф! И вижте са. А, видяхте ли? Опа, ей, с това съм много добър. М4. М4 е А1. S. Важно е да има S. Kick me, I have 10 FPS, what I can play normally. А! Is that even possible? Опа, тук го видяхме. О, тук даваме кил, някой ни пръсна лекичко с... Гледа ли са? Хорошо, пуф! Shot. One kill. Гледате ли са? А то само да ни цепи. Joker left. Go, go, go. Yes. Опа. Nice, guys. Rush me. Оф, стопа само рашва. Да не е някой рашан. Кое поглеждаме? Scorpion, go, go. Kill, kill, kill. Скорпиони. Нинжа дефюз. Nice. Ninja defuse. Please. Не, fuck off! Този е скъпан хакер. Паздам. Ма, не, аз съм си виновен. Защото аз трябва си купа defuse kit. Що се видя? Guys, 2B, 3A, окей? Топ. Аз па съм AI. 2B. He doesn't have warheads. Опа, какво говори, бе? Никога не те слуша, бе, ти нямаш приятели, бе. Така. Тука ще кемпиме, като кемпари. Тук трябва да ме тихи, чуки. Виждате ли колко съм добър кемпар? А. Опа. Ръпи. Лоши хора. Опа. Набихме му демиджа. Не, стига бе. Няма мра. Нямам ръстига. Не. Страх ме. Не умрях. Yes, жив съм бе. Виждате ли? Не махни от това. Гледай са, дай направим една татуировка. Перфектно. Не. Опа, това е най-доброто оръжие за мен. Ползвай се само при rush. Това е важно да rush бъме. Тук ще използваме малко заблуда на противника. Ще им забраним единия вход. Да, тук забраняваме единия вход. Обаче те са несериозни. One down. I think it's... А не мисли, а играй. Yes, it's... It's mid. Глеца. Така да ни дол в гръб. Да ги оплашиме, че е... Oh, it's not mid. Yes, it's... Не, шо ме бие? А, шо ме бие же, приятел? Глеца, паф! Е! Behind you, man! Behind you! Казах му и той го уби. It's my friend.
Just protect me and 210. А, вижте го то, как не мога ги убия, бе. Вижте го, бе. Сега ще видим кнайфнаха го. Ама не. Пак ли съм беден, бе? Дай епировка. Сапьорски клещи. Тук този матч дано да бъде победа, защото Виктор няма победа, както ви казах, на този. Абе, гръмни, бе. Мапа. Са, ето, Мейо тук. Това е моето каширано местенце. Тук, ма те не са тука ли, бе? Мърдни, бе, шеф. Е, граната! It's A, guys, rush. Опа! И ловец съм! Ма не съм рибър. Is it A? Yes, it. Опа, ги очака. Дефюз, бе, бе. Nice. Аз нямам патрони ли, бе? Дай да стреляме бомбата. Какво? Кой е MVP-то? Не съм и аз, защото съм. Топа, мукни. Buy the fuse kit. Buy the fuse kit, како той? Дякча купувам аз the fuse kit. Вижте, откраднал съм димка. Моли да я огледам? Не мога. Тука ги запушваме резко. Тук сега ще ви покажа моята тактика. Цак. И тук само да ми дойдете и главата. Тихо. Тихо. Нема никой тук. Guys, I need help. I mean... Айде. Нека го приспах. Guys, my team. I mean team. Топа. Е, тия много говорят от моят отбор, бе. Много приказливи тия хора, бе. Къде е бомбата? На жбито ли е? Сега тук ще минеме. Тактично играме в момента. А, тос как ме убива? Аз тига, майна. Right. Оп. Оп, не оп. Найс! Айде, дефузваме! 14 на 7. Това е играта, момчета. Е, бате, как съм трети, бе, бате? Това е несериозно, бе, бате, бе, бате, аре стига. Охо, котио, ко си купих? Е, то шо си взел, бе? Гледай сега, какъв нов скоп. Ще го убия ли? 3, 2, 1. Е, не успех. Глед всякакъв носко. Пааааа! Ехте ли, бе, къс съм носко порист. Тук заставаме. I think they are going big. Okay. Yes, go bomb. Go bomb. Ма това е A, бе. Тие са на A. А, ко гръмна? Аз си гръмна. One palace. Palace. Пуф! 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 Палас, не палас. Палас. Искам нов скоп! Кво? Това ще бъде победа за нас, така ли? Другият отбор пусна вод да се предаде. Мясап. А, дайте да направим едно графит. Глеца. А, излика фейзрота. Ай, сай другото ще го цепнеме. Так! Перфектен е, бе. О, нашия отбор тук се раздава. Защо имаме напушен... Ще я кажа Пикачу. Напушен Спонджоб в отбора. Това момче не знали, че... Оп! Това победа ли беше за нас? Да. GG.
победихме. И да, гайс, това бях аз, Shuttle Gaming, и до следващия път. Чао, чао!